Така, уви, концертът ни завършва. Това бе то за радост или не. Не трябва да скърбите, а да идете на кръчма. Така ще знам, че всичко е наред. За нас бе страшно хубаво да ни се полюбувате. Ако могли сме да ви разведрим, то имало е смисъл тия песни, че съм писал. До нови срещи, всичко най, амин. Тази вечер за вас на китара свири дедо Мони Германов. Беше Мирослав Гайдарски. На ударните Явор Цветанов. Марио Йосов. На вокали страхотната Росица Делиева. На пулта беше Йордан Стоянов. Забравяме Ялта Артрум.